Компютърна система. Компютърната система се състои от два основни компонента – машинна част или хардуер и програмно осигуряване или софтуер. Днес ще разгледаме хардуерните компоненти на компютърната система. Дънна платка. Това е основен хардуерен елемент на компютърната система, тя е реализация на конкретна компютърна технология. Към дънната платка се свързват всички хардуерни компоненти на компютърната система, както и захранването и информационните шини. Дънната платка – това е нервната система на нашия компютър. Базово програмно осигуряване – това е ROM, памет, read-only memory, памет само за четене. Базово програмно осигуряване – това е чип, разположен на дънната платка. Тази памет е енергонезависима и се поддържа от батерийка. До базовото програмно осигуряване може да се стигне при включване на компютъра, там се намират настройките за скорост и захранване на процесора, включване и изключване на слотове и устройства. Чрез базовото програмно осигуряване може да изкомандваме компютъра откъде да зареди операционната система. RAM памет или Random Access Memory – това е работната памет на нашия компютър, тази памет е енергозависима. В RAM паметта си обработват данните на операционната система и приложните програми. RAM паметта се измерва като количество памета, именно 1 гигабайт, 2 гигабайта, 4 гигабайта. RAM паметта има и работна честота, която се измерва в 1000 МГц и 1000-2000 МГц. RAM паметта се свързва към дънната платка с помощта на слотове. За типа RAM памета и слота може да прочетем книжката за дънната платка на нашия компютър. RAM паметта – това са белите дробове на нашия компютър. Съвременната RAM памет е необходимо да се охлажда, понеже голям обем данни се обработват с висока честота, което води до отделяне на голямо количество топлина. Процесор Central – процесор Unit или централен блок за управление. Процесорът изпълнява логически операции и има три основни параметъра – честота, която варира 1,3 ГГц, разрядност 32 или 64 бита и брой ядра – едноядрен, двоядрен, 4 и 8 ядрен. Процесорът – това е сърцето на нашия компютър. Процесора се свързва към дънната платка чрез сокет. При новите технологии процесора е вграден в дънната платка. Охлаждащата система включва радиатор, който отвежда топлината от процесора и вентилатор, който отвежда топлината от радиатора. Трябва работната мощност на процесора да е уразмерена с охлаждащите възможности на радиатора, иначе компютъра може да забие. Има реализации на охлаждаща система с водно охлаждане. Хард диск, хард диск, драйв – това е устройството, в което се намират файловете и данните на компютърната система. Хард диск – това е мозъка на нашия компютър. Хард диска има основен параметър за количество памет 500 гигабайта 1-2 терабайта.
Мишко, това е входно устройство, с помощта на което ние взаимодействаме с операционната система. Мишката се свързва към компютърната система чрез PC2. Мишката се свързва към компютърната система чрез USB. Мишката се свързва към компютърната система въздушно. За нормална работа с мишка е необходима функционалност от 2 бутона и скрол. Мишката на бъдещето ще бъде като ръкавица с определен брой сензори. Клавиатура, това е входно устройство, с помощта на което ние можем да управляваме операционната система и да създаваме текстови файлове. Клавиатурата се свързва към компютъра чрез PC2 или USB или безжично. Когато купуваме клавиатура, е хубаво тя да има български и английски букви. DVD-ROM, това входно-изходно устройство, с помощта на което ние четем и записваме CD или DVD дискове. Захранващ блок, той свързва компютъра към електрическата мрежа, към него се свързва дънната платка, хард диска и оптическите устройства. Когато се избира захранване, то трябва да е съобразено с възможностите на компютъра и броя на свързаните устройства. Захранващия блок се характеризира с мощност от 350 или 450 Вт. Кутията на компютъра трябва да е съобразена с неговата мощност, тъй като загряването е голям проблем за компютърните компоненти.